Здравейте, приятели! Днес е 6 май, Гергьовден, и при мен неочаквано долетя един рояк. Докато очаквам гостите, реши да ме изненада. Реагирах с едно съндъче, което съм хвърлил малко настрани на оградата, но се надявам рояка да влезе в него. Хареса ли се си ето тази череша? Не знам какво ги привлича в нея, но явно има нещо, или може би е някаква междинна спирка. Така, един интересен случай и подарък за Гергьовден. Пръскам малко с примамка и се надявам да влязат вътре. Вижте. Красота. Пчели навсякъде. Ето ги вече започват да се групират около съндъчето. Съндъчето са празни рамки, изградени, няма мед, няма пило, няма нищо. Но започнаха лека по лека, като че ли да го откриват. Примамката, с която пръскаме, на колегата от Пчелин Кайнак. Това видео, надявам се да му хареса и на него. Той очаква отзиви от примамката. Сега ще видим какво ще се случи тук. Ги вече се сформираха около съндъчето с примамката. Сега най-важното е майката да влезе вътре. Съндъчето е малко наклонено, не е много добре сложено, но надявам се, че ще се справи и ще успеят да влезат вътре. Ако я видя някъде, ще я уловя и ще я пъхна вътре. Но ще видим какво ще стане. За сега не я виждам никъде. Отпред съм отворил да могат да влизат свободно. Много интересно. Не съм сигурен дали щяха да ходят някъде другаде и случайно ги видях и ги спрях. Но успяват. Ето вече се хващат на брада отдолу от съндъчето и лека по лека започват да влизат в него. Надявам се, че ще се получи да влязат и до вечера да си го пренеса. Ето вече една част от тях влизат, една част все още стоят отдолу на брада. Хаосът е пълен. Надявам се да им хареса и да си влязат вътре. Интересна ситуация, докато седим в двора, имам един стар кошер, който съм оставил вътре. Не капан, просто е така. Обикаляха го страшно много пчели, изведнъж изчезнаха и след около 20 на 30 минути долетя рояка съвсем ненадейно, но интересното е, че не пожела да влезе в този кошер, който ви казвам. В него няма нищо, естествено. Може би заради това и си хареса едно дърво. Добре, че имах един капан, който съм си подготвил да го сложа на пчелина си, тъй като малко по-нередовно ходя тази година и ако нещо се случи, да се хвана рояка поне при мен, но за късмет беше тук и предполагам, че ще успея да ги уловя. Ето ги, вече почти целите се събраха. Целият рой, вижте наоколо, не се виждат много летящи пчели. Беше хубаво да имам поне пушалка, може би малко да ги подпуша да почнат да влизат. Но за съжаление тук нямам никакъв инвентар, освен това съндъче и един празен кошер. Ето я майката. Затрупаха я пчеличките, сега ще се опитам да види къде отиде. Надявам се да успея да я снимам. Ще я хвана с ръка и ще я пусна вътре, а влезе ли тя, със сигурност ще влязат и всички пчели. Не успях да хвана майката, но мисля, че я взех в шепа с още няколко други пчели и успях да я сложа отгоре. Виждам, че вече почват да влизат доста по-усилено. Надявам се, че съм я пренесъл вътре, никъде отстрани вече не се вижда. Ето там в задната част беше.
Ето я хванах заедно с шепа пчели. Надявам се, че е била вътре, не успях да я видя, като я тръснах отгоре на питите. Но пчелички лека по лека вече започват да влизат. Мисля, че е вътре и ще се приберат. Наистина изключително неочакван подарък за именния ден. Рояка е доста голям, вътре има доста пчели. Вижте и отдолу колко са се хванали. Направо имам съмнение, че ще се съберат в това съндъче. Най-вероятно е първи рой с много пчели. Невероятна красота. Страхотен късмет, но и голям риск, тъй като не се знае откъде идват, как са третирани, дали не пренасят нещо. Хубавото е, че са много далеч от моя пчелин. И сега ще мога, ако се хванат и останат в това съндъче, да ги обезпаразитя, да ги наблюдавам известно време и чак след това бих могъл да ги пренеса на основния си пчелин. Така че идването на рояк на пчелина е хем късмет, хем би могло да бъде и голям риск. Надявам се, че няма да има нищо такова. Винаги предполагам, че повечето пчелари са съвестни и всеки иска да си гледа пчелите по възможно най-добрия начин, така че би трябвало всичко да е наред. Сега ще следя какво става и ако наистина са толкова много, че не могат да се поберат. Почти съм сигурен, че майката е вътре, така че мога да отида, да вдигна внимателно съндъчето и да ги стръскам в празния кошер, да извадя рамките отвътре с пчели, да се върна тук с някакъв подходящ съд, например някаква кофа или отново с съндъчето, да ги събера и да ги стръскам и тях в празния кошер, който имам, където със сигурност ще има достатъчно място. Надявам се, че и тук ще се съберат. Съндъчето е за 5 рамки, мисля, че. Но роя изглежда наистина голям. Тук отдолу не знам дали се вижда, но около 15 см под съндъчето висят. Ето тук може би ще се добие по-добра представа. Така че ще видя как ще процедирам. И така прехвърлих ги в кошера, който имам, тъй като ми се сториха доста. Не можах да снимам самото прехвърляне, тъй като съм сам и нямам и тук стойка, нямам подходящо място, на което да оставя телефона, но при прехвърлянето на рамките успях да ги разгледам и видях доста пчели, които имаха акари по тях и ето това е риска, който поемаме с улавянето на рой. Слава Богу, както казах, тук е много далеч от моя пчелин. Така че ще си ги гледам да им се наслаждавам тук и ще ги обезпаразитя. Пък вече ако реша, че ми се занимава, ще ги натоваря и ще ги закарам горе. Това е за сега от мен. Довиждане, до следващия път.